Този факт е страхотни адмирации. Затова сега да видим хубава атака отляво. Внимание, влиза в наказателното поле. И страхотна изява на Горан Блажевич. Там е Георги Божилов. Верите на терена, пък има играч на Черно море, който стана на терена. Отново повторението, в което Валери Домовчийски страхотно се измъкна от Аймен Белаид, а пък десният бек Пламен Крумов изобщо не беше в зоната си. И точно така хубаво изпълнение, право във вратата, но пък и право в ръцете на Георги Китанов. Божинов, Крумов тръгва по дясното крило. Крумов остро центрира в наказателното поле. Падна футболист на Левски. Там няма сигнал за нарушение. Началото на дула много добре Божинов намери. Пламен Крумов. Крумов центрира остро в наказателното поле. Цонев падна на земята. Центриране на Старокин към Божилов. В последния момент топката бе избита от Живко Атанасов. Сега Рамос връща назад. Изстрел на Димов. Получи се рикошет. Помага в действието по левия фланг. Димов двойно с Гаджев. Има възможност за стрелба на Димов. Удари! Страхотно попадение на Даниел Димов, бившия футболист на Черно море. Открива резултата в тази 17-та минута с този топовен бомбен изстрел. Възползва се от тази си възможност и насочи невероятно и точно топката в горния ляв ъгъл на Георги Китанов. Михаил Венков отляво. Срещу него е Чмов. Ще преодоля Михаил Венков. Чмов, внимание, обаче този път Горан Блажевич. Топката Сашо Александров. Центриране на Александров. Той е към Божилов. Той сваля топката там в наказателното поле. Претенции за Туспа. Ето подаването. Към Домовчийски. И може би имаше съприкосновение между крака на Блажевич и крака на Валери Домовчийски. Много Рамос. Гаджев е до него. Подаване към Божинов в наказателното поле. Божинов опита остро да извади топката. Божилов. Дигна факт за засада на Бакари. На Ристосков, че не е чул сигнала и затова е отиграл веднага ситуацията, за да му бъде показан жълт картон. Енлио Коронов страшно много се изнесе към ъгловия удар. Сега центриране. Там сваля Бергонси. Внимание, Чмов някак си спря на топката с глава от страна на Бергонси. Те атакуват наляво след почивката. Удар по земята. Добре извежда там свой съотборник. Внимание, там е Радослав Цонев. Обръщна се Даниел Димов, ако не се лъжа човекът, който нанесе този удар. На топката Домовчийски няколко пъти игра с нея. В крайна сметка стреля. Играта това е Валери Божинов. Двойно подаване, комбинация с Радослав Цонев. По никакъв начин от тези статични положения. Расим добре задържа топката сега. Бекир Расим и търси Бакари. Отново Блажевич излиза извън наказателното поле и успява да изчисти. Георги Иванов на своя опонент. Сега внимание! Станислав Ангелов в страхотна позиция, стрелкова. Тя видя, че топката ще излезе извън вратата и затова и не